В това видео ще ви представим 9 храни, с които можете да се справите с анемията и дефицита на желязо във вашия организъм. Анемията е по-скоро признак на дадено заболяване, отколкото самостоятелна болест. Ето защо често самото диагностициране на състоянието не е достатъчно за излекуването на пациента. В повечето случаи се касае за различно заболяване, а анемията се явява просто негов симптом. Нейното възникване често е резултат от болесни прояви в различни органи, например храносмилателна система, бъбреци, костен мозък или пък се дължи на системно нерационално и нездравословно хранене. В нашия канал можете да намерите различни домашни рецепти за естествено подсилване на организма, както и още рецепти за лечение на анемия, които също биха ви били полезни. За ваше удобство оставям линкове в описанието на видеото. Не забравяйте да се абонирате за канала Моето здраве. Сега ви предлагаме 9 храни богати на желязо, които ще ви помогнат да се справите бързо с анемията. Червено цвекло. Той е много полезен продукт за страдащите от анемия. Полезното му действие е обусловено от високото съдържание на желязо, което заедно с наличието на фибри, калций, калий, сяра и витамини е незаменимо в здравословното хранене. Зеленчукът спомага за прочистване на тялото и снабдяването на клетките с кислород. Смесете сока от 1 цвекло, 2 моркова и 2 ябълки. Пийте този сок веднъж дневно. Можете също така да консумирате цвеклото като част от вкусна и полезна салата. Спанак. Консумацията на зелени листни зеленчуци като спанак е едно от най-добрите домашни средства при анемия. Спанакът е богат на желязо, както и на витамин В12 и фолиева киселина. Те спомагат за енергийното стимулиране на производствените процеси на хранителни вещества, от които изтощеният организъм има нужда, за да се справи с анемията. Половин чаша от този листен зеленчук осигурява почти 35% от количеството желязо, изисквано за деня, и 33% от това на фолиева киселина. Можете да приемате 2 супени лъжици мед разтворени в чаша пресен сок от спанак веднъж дневно. Консумирайте го също така на салата или под формата на супа. Нар. Познатият ни вкусен нар съдържа високи дози желязо и други минерали, сред които калций и магнезий. Синергичното действие на тези полезни вещества се допълва от витамин С, който е пръв помощник за доброто усвояване на желязо от организма. Смесете 1 чаша сок от нар с 2 лъжици пчелен мед. Можете да го приемате всеки ден до нормализиране на кръвните показатели. Сусам. Богатият на полезни вещества сусамов тъхан е незаменим лек при анемия поради високото му съдържание на желязо. 1/4 чаша осигурява почти 30% от нужната за деня доза желязо. 2 лъжици пълнозърнест сусамов тъхан подсладете с 2 лъжици мед и разбъркайте добре. Може да приемате по 2 дози от тази комбинация всекидневно. Друг вариант е да разтворите сместа в чаша топло мляко. Червено месо. Червеното месо, най-вече говеждо и свинско, съдържа голямо количество желязо, което е полезно за абсорбиране от организма от това в растителните видове. Консумацията на черен дроб е най-бързият начин да се насити организма с желязо и витамини. Порция говеждо или черен дроб покрива повече от 6 пъти дневните нужди от желязо и витамин В12. Яйца. Едно голямо яйце доставя на тялото ни около 20% от необходимото желязо за деня. Неговото усвояване се подобрява, когато се приема в комбинация с витамин С. Добър вариант е съчетанието на закуска от варени яйца и чаша портокалов сок. Редовната консумация на яйца допълнително спомага за изграждането на здрави стави и кости. Пчелен прашец. Познатият ни пчелен прашец е изключително полезен продукт за хората с диагноза анемия. Този уникален прашец повишава хемоглобина и запълва дефицита от желязо в клетките. За резултат от лечението с него е необходимо да се прилага поне месец.
Преди всяко хранене е добре да приемате по лъжица от лечебна комбинация, приготвена от равни пропорции мед и пчелен прашец. Лечебен е ефектът и от следната закуска: чаша кисело мляко, смесено с по 3 чайни лъжици пчелен прашец и пчелен мед. Тази закуска не само има лечебен ефект, но и ще снабди тялото ви с всички вещества, необходими за един здравословен старт на деня. Мед. За лечение на анемия се препоръчват тъмните видове мед, защото в тях количественото съдържание на желязо е по-високо. Всяка сутрин трябва да приемате на гладно по лъжица пчелен мед. С мед може да си приготвите и още един изпитан лек. Смесете половин килограм от безценния пчелен продукт с 200 грама смлени орехи. Необходимо е да консумирате по една лъжица от тази целебна комбинация неколкократно през деня. Коприва. Независимо от това дали ще я приемате като чай, ще я прибавите към свежа салата или към зеленчуковата супа, тялото ви ще изпита лечебните ефекти от нея. Освен положително върху състава на кръвната плазма, тя влияе в същата насока и върху черния дроб и бъбреците, тъй като ги изчиства от всички вредни отлагания по тях. Комбинацията от стрита на прах и сушена коприва, разбъркана със същите количества мед и краве масло, е незаменим лек при анемия, в който се съчетават полезните ефекти на билката и пчелния продукт. Препоръчва се да се приема 3 пъти дневно по една супена лъжица от това лекарство. Ако имате друг здравословен проблем, потърсете натурално решение сред останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Споделете с нас в коментар постигнатите резултати от лечението с домашните рецепти или вашите въпроси, ако има такива. Не забравяйте да се абонирате за канала. А за да виждате първи нашите полезни съвети и рецепти, можете да ни последвате в Instagram и Facebook. Благодарим ви за доверието.